искам да, да задам и два въпроса. Първия към вас. Не е ли крайно време да се заговори, да заговори господин Лилов с ясни, точни думи за наистина революционна обстановка в България, която единствено може да реши проблемите? И към господин Чеков. Господин Чеков, вие така общувате с французите, с френските граждани, така комуникирате с тях. Кажете ли с няколко думи какво е мнението на френския граждани за българския граждани? Смятат ли българския граждани и французите за един офиген на Европа? Благодаря за чуване. Благодаря ви и аз за обаждането. Ами първо, господин Чеков, вие да отговорите. Какво мисли французина? Преди няколко месеца, по наша покана на сдружение, да, в България гостува един от най-известните специалисти по конституционно право на Франция, професор Ги Каркасон. Той участва в една пресконференция в БТА. И именно обясни френската конституция, английската, западните конституции, които гарантират правото на участие на всеки, който пожелае в политическия живот на съответната страна. И той го каза нещо като пожелание към българските законодатели. Даде един пример. Тоест, момент да уточним. Даде един пример, много момент, интересен. Този световен капацитет по конституционно и избирателно право смята, след като дава тези примери, че България системата, как да се изразва? Е абсурдна. Меко, не е несъвършена. Е абсурдна. Абсурдна, така. Да, защото ние му преведахме конституцията, противоречията на конституцията, която гарантира равни права на всички. А той се е запознал с законите и конституцията в България. Се. Така. И факта, че ние сме изключени от участие. Поради факта, че имаме и френски паспорт. Така. Искам да кажа две неща. Какво искате да кажете с този паспорт, който тук ми показахте? Разликата между мен и номенклатурните деца искам да покажа с регистрация в полицията. Паспорта ми от Лом до София. Който... Дайте, ще помоля камерата да го покаже. Да не ме бъркат с, нали, с царските такива там. Това е искам паспорт от комунистическо време. Да. И това е регистрацията. Да, и не можех да пътувам като никъде. Съмнителен елемент, разбира се. Подозрителен. Неблагонадежден елемент. Да. Да. Бех роден така. Неблагонадежден. Заповядайте, пазете го това. Искам за вашия зрител да кажа, това е много ценен документ. Да. Да. И Ги Каркасон с много хумор, защото хората от неизвестно ниво имат дух доста така хумористичен, каза, даде примера, казва най-известният англичанин е с двойно гражданство. Не знаем кой. Знаете ли кой е най-известният? Уинстън Чърчил е най-известният англичанин. Така ли? Да, той е с двойно гражданство. Ами и аз не го знаех. И след това той добави към българите, каза, ако вие имате в чужбина некоя Уинстън Чърчил, бързите да го изберете. Мисля, че отговорих достатъчно. Какво мислят французите за българското законодателство? Т.е. те смятат, че моделът е дълбоко погрешен, той е селективен. Страхотно. И не дава възможности на нормалните хора да пробият въобще. Не. Първото нещо е, българският избирател е лишен от избори. Той не избира. Ами мисля, че това го показваме тук и с примерите. Когато един мандат струва 2000 гласа, друг струва 40 000 гласа, е ясно, че поначало някой е преценил как да направим методиката така, че едни да бъдат избрани, а други да не бъдат избрани. Да. Казвам го, защото сега редица от политическите сили обявиха популистки, че ще включат протестиращи в своите листи. Когато има ЦИК в България и когато някакви методики се правят, без значение дали ще ги прави професор Константинов или някой друг, това означава, че тези, които бъдат включени, ако не заслужават оценката на същите тези корумпирани елити, те ще бъдат прецакани, изразявам се, не случайно на жаргон. Най-закон, както се казва, скрито зад колисите с такива математически методи, т.е. корумпирания, купения от олигархията кандидат-депутат, ще стане депутат с 2000 и колко беше, 43 гласа, а онзи, който не е купен, ще трябва да стане такъв с 45 000 гласа. Добре.